Legends Never Die. Чух тази песен благодарение на моя топ любимец в кей-попа Бекюни от EXO. Тя е част от саундтрака на League of Legends играта и толкова ми хареса, че я избрах за визуален акцент в епизода Мини баница с късмети за Супер М за новата 2021 година, който пък стана повод за този епизод. Изминалата 2020 година се класира като една от най-интересните в живота ми до момента. Започнах я през януари с завръщане в България за рождения си ден от време на работа в Нидерландия. През февруари имах прекрасното изживяване да съм на концерта на Супер М в Лондон със сестра ми Александра, докосвайки се до бъдещето в музикалната индустрия. Почти веднага след това, в началото на март, бях на едноседмична екскурзия с приятели в Атина и Делфи по следите на древните културни ценности. Април дойде с разгара на световната COVID-пандемия, но и с неочаквания творчески тласък за стартирането на нови проекти при много хора, както в нашия случай е YouTube начинанието ни с двете поредици Mini VG и Mini Reaction. И така, в този епизод ще споделя какво забелязах във връзка с новогодишната баница с късмети, която направихме специално за Супер М и за нас като медия в епизод 22 от Mini VG поредицата. Късметчетата за Исуман и Дейвид Гарет се получиха като неволно, но пък чудесно символно допълнение. Тук е моментът да отбележа, че в моето семейство и приятелския ми кръг обръщаме здравословно внимание на символиките в обстоятелствения свят на ежедневието си, т.е. възприемаме живота като училище и търсим поуката и смисъла в случващото се. Преценките, разбира се, винаги са лични, но като че ли има и някакви универсални тенденции, които правят живота наистина красиво, магичен, смислен и свързан. В този контекст новогодишната баница с късмети за Супер М се оказа един добър повод да видим нещо повече от обикновеното стечение на обстоятелствата. Така, след Марк идва за Кай. Ето! Извади му късметите. Тоест, изрови му късметите. Как са се отбелязали едно отгоре на отдолу. Небе и земя. Този. Падна. А това какво е? Откъде изпадна? Тен. От тук ли изпадна това сега? Не, на кого не сме го прочели? От някъде изпадна това. На Кай да не би да не сме прочели втори. А сега как да я обеля тази паричка? Паричката няма нужда да я белиш, ясно е, че е паричката. Тен! Тен цента. 10 цента. Тен. Се паднаха на тен. Това е късмета, който обобщава всичко. Прескачам някои дребни детайли около епизода с новогодишната баница, като това, че се случи да е точно 22 от Mini VG поредицата, който заснехме, и отивам на интересните обстоятелства с късметите на Каи и Тен. Впрочем, 22 е едно от специалните числа в нумерологията, които не се редуцират и е наречено материалният господар. Овладяването на материалния свят. На матрицата един вид. Чудесно символно число за Супер М, които като концепция са майсторите във владеенето на матрицата. И понеже изисква синхрон между вътрешното достоинство и външната социална иерархия, като рождена дата е много силно и често води до нервност. Но, както и да е. На Кай щастливият късмет, без да искаме, го пропуснахме, но излезе, че не е било случайно. Забелязахте ли как добре се бяха разделили късметите му, маркирайки полюсите, горе и долу, небе и земя, загуба и победа и така нататък? Ние обърнахме естествено внимание, но едва по-късно ми просветна алегорията цялата ситуация, подплатена с това, че пропуснахме точно неговия щастлив късмет.
Докато монтирах епизода, ми изплуваха моментите от шоу пътешествията на Супер М и Екзо, където Кай стана пословичен с липсата си на късмет в игрите им. Беше толкова комично, че сигурно дълго ще се помни от феновете. 9 поредни пъти реалитето на Екзо успя да загуби на камък, ножица и хартия и за малко отново щеше да остане гладен. Но на 10-тият му отпуснат шанс да се пребори с някой за вкусничко хапване, най-сетне спечели. На 10-тия Тен. Точно както в нашата баница на Тен, който символно е небето, се падна специалният късмет на изобилието. И когато излезе последният епизод от шоуто Емтопия на Супер М, където Кай завърши на последно място в игрите, но накрая прибра голямата парична награда, изтеглена като късмет, всичко си дойде на мястото като символики. Дори коментарът му след радостните възгласи от случващото се е символичен, че с този късмет се изтриват всички предходни дни на изтърпени загуби и унижения. Точно както е и в пътя на еволюцията ни. Когато преминем през всички битки, страдания, изпитания, неуспехи и в зрелостта на опитността си, най-сетне изведем пишето от себе си в приложност, болката на миналото си отива и идва изобилието на енергиите за творене. В случая с Кай и Тен числото 9 е като завършване на еволюцията, а 10 е като отиване на нов етап, на по-горно ниво. Level up. Важната поука тук за мен е заключена в легендата за Сизиф и камъка, който той избутва до върха, но под тежестта на гравитацията постоянно се връща обратно. Учението на мъдростта дава чудесна трактовка на тази легенда, обяснявайки символно, че камъкът на Сизиф е един вид кармата, която ни връща всеки път обратно на земята, като образ на неовладяното ни земно живеене и тежестта на материята, която сме призвани да надмогваме и одухотворяваме. В кръговрата на неспираното слизане и качване този камък неизбежно се изтърква от постоянното въргаляне. И смисълът е в липсата на отчаяние да продължаваме, докато камъкът се изтърка така, че да стане малко камъче, което можем да носим в дланта си. Подобно на образа на Пантократора в християнската иконография. Пантократора, който държи земята в дланта си, т.е. владее този материален свят. Та поуката е липсата на отчаяние. 9 пъти неуспехи на 10-тия голямата награда. Липсата на отчаяние. Довиждане и до нови срещи в следващия епизод.